са били най-красивите, а? Ти май не Ти май не си от това, Останахме ли тук? Признайте се, узнахте ли? Останахме. Останахме ли? Покажи върху коша коли всяка. Покажи. Не, мали. Признайте се, останахме ли тук? Не, брат. Спряхме тук да чакаме на приятел, че той не излезе вече стана 2 часа. Признай се, бе. Не, брат, чакаме едно. Аз си признавам, хора, и тук останахме. На пътя останахме. Ние сме инфлуенсъри, снимам си. На Ти се бара, на светофара огасна колата О, и гледай. ние останахме във Дупата, Варна. гледай, дупата. И балуците бутаха. Просто Малкия сурмани, гошките Нямаше бутаха. как и момчетата ми помогнаха да бутнат колата. Ай, сега да направиш една свирка. Ти Сега май ще ще се отчита. Защото... То нямаше И... да те с момчета да са живи и здрави. Живо и здрави. Живо и здрави. Бутнаха колата до тук. Живо и здрави. От светофара ти Останахме останахме на пътя. Един е барабанец, другия ковирист. И тос нищо не е ял от тази страна. Устата му мирише, нали? Има храна, обаче ни яде. Слушай, ама не ми са